Уважаеми гости, уважаеми представители на област Стара Загора, на община Стара Загора, на други ведомства и структури, уважаеми ученици, медии, днес ще бъде проведено пожаротактическо учение. Ще се разгледа ситуация с пътно-транспортно происшествие на високоскоростен път автомагистрала Тракия в платното посока София, където са се сблъскали 4 моторни превозни средства. 3 леки автомобила и пътнически бус с чужди граждани. Пътно-транспортното происшествие се случва на 205 км. Подаден сигнал на 112, незабавно са изпратени 2 пожарни автомобила от районна служба пожарна безопасност и защита на населението град Стара Загора. Екип на областна дирекция на МВР Стара Загора също е уведомен и изпраща към място на происшествието свои екипи, които извършват тяхната дейност и започват мероприятия по спиране на движението на автомагистрала Тракия на пътния възел. Вследствие на пътно-транспортното происшествие възниква и пожар, има застрашени пътници. За съжаление, при подобни катастрофи твърде често има и загинали пътуващи. Първият пожарен екип, пожарен автомобил, пристигнал на място на происшествието. Спира автомобила на безопасно разстояние, изгражда водоснабдителна подоргасителна шлангова линия на един главен шланг, разклонител, дясно на един малък, с цел ликвидиране на пожара, съответно ликвидиране на опасността за пострадалите, блокирани в моторните превозни средства, пътуващи граждани. Пожарният автомобил е основен за районната служба и се използва за пожарогасителни дейности и за спасителни дейности. След разузнаване, ликвидиране на пожара, се установява, че има пострадали, пътуващи в моторните превозни средства, и следва да се предприемат мерки чрез хидравлични инструменти за освобождаването им, извеждане извън автомобилите, предаване на медицинско лице за оказване на първа медицинска помощ. Паралелно с тези дейности, екипи на областно пътно управление предприемат мерки със съответните знаци и сигнали за пътуващите по автомагистралата да ги уведомят и да създадат организация на движението. При такъв тип происшествие незабавно се ползват сили средства на съседни районни противопожарни служби. В момента на място пристига и екип с пожарен автомобил на районна служба за пожарна безопасност и защита на населението, град Черпан. Когато има инциденти с по-голям брой пострадали граждани при един инцидент, незабавно се изгражда и триаж, където медицинско лице да прегледа всеки един пътуващ, дори видимо, които нямат физически наранявания. На място се оказва и психологическа помощ от психолог,
на всички пострадали. Пристигналият на място втори пожарен автомобил от районна служба Стара Загора има за задача да осигури водоснабдяване на основния автомобил, от който е изградена подогрявателна линия, а екипът да помага при основната дейност евакуация на пострадалите от опасна зона и отвеждането им до триаж, където да бъде оценено тяхното здравословно и психологическо състояние. Място пристига и екип на спешна медицинска помощ град Стара Загора, като всички свободни екипи следва да се насочат към подобен тип происшествия, където се очакват много пострадали, на които незабавно паралелно да се оказва медицинска помощ. По този начин всички екипи на структури и служби от Единна спасителна система вземат участие съгласно своята компетентност за мерки за намаляване на последствията от такива происшествия. Екипът от първия пристигнал на място пожарен автомобил извършва дейности с хидравлични и акумулаторни инструменти за отстраняване на предна дясна врата на един от леките автомобили, за да освободи блокиран пострадал пътник в автомобила. Ръководителят на място установява, че сред пътниците имат чуждестранни граждани, което налага мерки за установяване на тяхната самоличност и предаване по установени в МВР процедури. Както споменах, при такъв тип происшествие твърде често има загинали граждани, което води до следствени дейности, запазване на местопроизшествието, доколкото е възможно след извършване на оперативните дейности на всички служби и разследване на причините, поради които е възникнало такова тежко происшествие. Друга служба от Единната спасителна система е Български червен кръст, който осигурява психологическа помощ при триажа, помага дейностите при оценка здравословното състояние и травмите на пострадалите. Запазване на всички възможни следи, по които да се да разследва следствената група, се обезопасява происшествието с конуси и съответно ленти, за да не се стел да няма достъп на други граждани, да не се заличават следи. Да, да, да.
След отстраняване на предна дясна врата на лекия автомобил, екипа установява, че трябва да се отстрани и задната дясна врата, за да има достъп до пострадалия, оказване на място на първа помощ, обездвижване на врат и крайници, за да може безопасно да се изведе от автомобила без да се нанасят допълнителни щети. При такъв тип происшествия друга структура на за пожарна безопасност защита населението от сектор спасителни дейности град Пловдив изпраща също автомобил. След като всички пострадали минат триаж, където е оценено тяхното състояние, най-тежко пострадалите, които незабавно трябва да се транспортират до Центъра за спешна медицинска помощ, се транспортират с съответните линейки автомобили. Основна задача преди и по всяко време на дейностите на екипите от районната противопожарна служба е обезопасяване на всеки един автомобил, участващ в пътно-транспортно происшествие, което включва примахване на акумулатор, откачане на клеми, обезопасяване, умишлено отпукане на гумите на автомобила, в който се извършват спасителни дейности и работа с хидравлични и акумулаторни съоръжения. Извършена е евакуация на всички застрашени и пътници, с изключение на един в един лек автомобил, който е пострадал лошо и е затиснат от в купето на автомобила. Установен е загинал в друг лек автомобил, изпаднал извън автомобила пътник, който също е загинал, и водача на автомобила, от който екипите на противопожарната служба евакуират последния застрашен останал в опасната зона. Още един пострадал в червената зона, тежко пострадал при пътно-транспортното происшествие, се транспортира до болницата в град Стара Загора. Следствена група, която ще извърши оглед и ще започне следствени дейности за установяване на причината за тежкото пътно-транспортно происшествие, което е причинило смъртта на трима пътуващи, четирима пострадали с различни степени и много материални щети. Установено е, че има 9 пътуващи във всички 4 моторни превозни средства, които не са получили физически наранявания. Те ще бъдат транспортирани с автомобил на Регионална дирекция пожарна безопасност за защита на населението до общежитие за настаняване в град Стара Загора. Поредният пострадал при пътно-транспортното происшествие се транспортира от специализиран автомобил на Центъра за спешна медицинска помощ, болнично заведение. След това медицинско лице следва да установи смъртта на видимо трите жертви при пътно-транспортното происшествие и да започне работа следствена група.
пътнически бус ще бъдат превозени и настанени в общежитие на община Стара Загора. Пътниците, които при происшествието не са пострадали физически, на тях ще бъде оказана съответната психологическа помощ. Лекар установява жизнените показатели на пострадали и след заключение липса на жизнени показатели, обявени за загинали. След което следствена група от областна дирекция на МВР ще извърши разследване на происшествието. Установено е, че водача на лекия автомобил, който има жизнени показатели, също е починал.